И още за ситуацията по пътищата на страната. За много българи празниците вече започнаха. По данни на КАТ с нощи, само от София са тръгнали 200 000 автомобила. За началото на дългата ваканция има ли в момента проблеми с трафика и какви са прогнозите за сняг и ски или за плаж? Сега ще разберем от Десислава Георгиева и Гергана Малкоданска. Деси, първо към теб и трафика. Добър ден! Очевидно, по-голяма част от столичани с нощи са напуснали София за празниците, защото днес трафикът е абсолютно спокоен. Има коли, които изчакват на светофарите, но няма задръствания и километрични опашки. По-рано днес се разходихме до автогарата и ЖП гарата в София, за да видим дали пък няма хора, които да си купят билети в последния момент. Нито на автогарата, нито на ЖП гарата имаше някакви проблеми. От автогарата ни казаха, че очакват много засилен трафик, по-скоро на 23 и на 24 декември, за когато има и предвидени допълнителни автобуси. На ЖП гарата опашка имаше единствено на гишето, което предлага предварителна продажба на билети. Благодарим ти, Десислава Георгиева.